И какво става, хора? Аз съм Вало ТВ. Видяхте, че вчера снимах от София. А сега съм си отново в Плевен. И да знаете, този клип искам да благодаря на всички блогъри, които съм гледал. Павел Колев, Кристиан Танев, Шаро Хекс, Емил Конрад и Ники Генс, Знака, Вената, на всички геймъри. Искам да благодаря. Искам да знаят, че това послание е за тях и също така аз нямаше да съм в YouTube, като аз първо следвах тях и после вече реших, че може да почвам да снимам. И реших да снимам. Както знаете, утре ще снимам от блока на мама и тати, защото съм при папа и дядо. И утре знаете, че не сме на училище ние. И така. Довиждане от мен. Аз само това исках да кажа. И искам да знаят, че... Знаете ли какво? Имаше една баба ми днеска ми каза за един футболист, който Слави говореше за него и то футболист си бъркал гащите и си чешел гъза. Доста щуро, а? Добре, ами... Довиждане